Преди обаче да поговорим за вашите таланти, предназначени и житейски уроци, нека да разберем как се изчисляват четирите главни точки в матрицата на съдбата. Сега ще ви покажа как става изчисляването стъпка по стъпка. И така, първата голяма точка е денят ви на раждане. Ако сте родени на дата, която е от 1 до 22, пишете цифрата както си е. Ако сте родени на 5, пишете 5. Ако сте родени на 11, пишете 11. Ако сте родени на 22 число, пишете 22. Ако обаче числото ви на раждане е по-голямо от 22, то тогава е нужно да съберем цифрите, така че да се получи цифра от 1 до 22. Например, ако сте родени на 23 число, събирате 2 плюс 3 и пишете 5. Ако сте родени на 31 число, събирате 3 плюс 1 и пишете 4. Ако имате още въпроси по това изчисление, пишете ми в коментарите, ще ви помогна. Втората голяма точка, това е месецът на раждане. Тя се намира най-отгоре. Месеците са от 1 до 12, така че просто пишете цифрата на месеца, в който сте родени. Третата цифра се получава от годината ви на раждане. Сборът на годината, в която сте родени. Трябва да се получи отново число от 1 до 22. Ако се получи по-голямо число, то тогава отново събираме числата, докато се получи такова, което е от 1 до 22. Например, ако сте родени 1980 година, събирате 1 плюс 9 плюс 8 плюс 0. Ако сте родени 2000 година, събирате 2 плюс 0 плюс 0 плюс 0. Ако сте родени 1999, събирате 1 плюс 9 плюс 9 плюс 9. Само не забравяйте, че трябва да се получи число от 1 до 22. И така, четвъртата точка, която е най-отдолу, е сбора на първите 3 цифри. Сборът от датата ви на раждане, месеца на раждане и годината на раждане. Тоест, събираме първите 3 цифри, които получихме до сега. И се получава четвъртата голяма точка, която се намира най-отдолу в матрицата. Тези 4 точки образуват основата на матрицата и разкриват вашите основни качества, таланти, житейски задачи